Пак се озовах в Галуей на път за някъде. Плана беше вечерния ферибот от Инишмор до Галуей. Последния автобус от Галуей до летището в Дъблин. 7-часова дрямка на летището, полет до Единбург, автобус от летището до града и влак от Единбург до Инвернес. И приблизително така се получи. А тук двете девойки не седят на входа, защото им е скучно, нали? Ами за да ни приберат по 5 евра. Капане! Не знам кое е толкова специалното на тази църква, ама няма и да разбера. И стигнахме до музея, който е безплатен. Явно по-малко специален от църква. Да се върнем на плана. То хубаво го бях планирала, ама добре, че го споменах пред Пени няколко дни по-рано, защото тя само ми се изсмя и ми пожела късмет за връзката на ферибота с автобуса за Дъблин. А по-късна опция в посока летището просто нямаше. По нейните думи обаче шансът да успея беше някъде около минус 0,3%. И то си се потвърди по-късно, когато времето за тръгване на автобуса беше минало няколко минути преди моето пристигане в Галуей. Да, ама аз имам скрит Джонкер. Джери. Така или иначе бях планирала да се отбия при него за няколко дни на връщане. 2 дни прекарани с него преди повече от месец бяха твърде малко. И повече от достатъчно. Зависи от къде го погледнеш. Джери ме прие с отворени обятия и споделихме още 2 прекрасни дни, включващи салата от инишморска коприва, мексиканско приготвено от американец, ирландско кафе за закуска и пъб с автентична ирландска музика. Не само това, ами накрая половината Роберто остана да му прави компания. Аз знаех къде и за колко време отивам, така че знаех каква част от багажа ми трябва. Бях платила за Роберто така или иначе, ама това не значи, че трябва да го мъкна целия, нали? А това тук е Испанската арка. Тя е била продължение на Нормандската стена от 12 век и всъщност е била мястото, където европейските кораби, превозващи вино и подправки, са акостирали в средновековието и са продавали стоките си. Сега, тук да вметна. Тези стилопорени глави са били всичките с размера на бяло. Някой леко ги е потопил на 2800 метра дълбочина и налягането мъничко ги е смачкал. И съвсем лекичко, нали? Ето го и Крейн бар. А това са автентични везни, запазени от времето, когато с тях се е търгувало на пристанището.
Еми, сланч или на здравето нашенски? Както споменах, странната салата беше от мен, мексиканското беше от Джери, а десерта направихме заедно. Това се предполага да стане бананов хляб. И стана и то чудесен бананов хляб. Уби, твърде бързо стана време и да си ходя.